Вие сте с борсовата информация по AgroTV, аз съм Владимир Христовски, здравейте! След като преди седмица геополитическия фактор нагнети ново напрежение на международните пазари, най-вече заради заплахите на Русия да не поднови споразумението за износ на украинско зърно, тези дни сме свидетели на успокояване и понижение на тренда на цените на пшеницата. Котировките в Съединените американски щати спаднаха с $15 до $385 за тон. Тези във Франция слязоха с 21 евро до 343 евро за тон. В Украина цената с доставка до Унгария отново остана $280 за тон. Руската цена също не се промени и се запази на стойности от $325 за тон. Очакванията за по-ниски от очакваното добиви в Европейския съюз и САЩ обаче останаха на дневен ред и цената на американската царевица се повиши чувствително през седмицата. Тя скочи с $32 и достигна $357 за тон. Във Франция тя отбеляза спад с 9 евро до 338 евро за тон. В Русия също, но там с $3 до $305 за тон. Цената на ечемика във Франция също отиде надолу с $14 до $302 за тон. В Русия остана без промяна $290 за тон. Рапицата на Euronext спря възходящия тренд с минимално понижение от 1,75 евро до нива от 632 евро за тон. Цената на нерафинираното слънчогледово олио на борсата в Ротердам, доставка октомври-декември, се повиши с нови $10 до $1380 за тон, а тази на рафинираната захар се върна надолу с $9,90, достигайки до $547,30 за тон на борсата в Лондон. Под кръг зърно на Софийската стокова борса котировките след сключените сделки за хлебна пшеница на 719,50 лева за тон отпреди са стабилни и търсенето за големи количества остава на начална цена от 680 лева за тон. Фуражна пшеница в големи количества се търси на 615 лева за тон. Предлагането на фуражен ечемик дава котировки на цена от 665, това на царевицата е на 650 лева. Има заявки за покупка на маслодаен слънчоглед на 1000 лева за тон. В подкръг хранителни стоки цените на основните стоки продължават да бъдат стабилни. Има предлагане на пилета клас А на 5,80 лева за килограм и на яйца на 27 стотинки за брой. Това беше борсовата информация. Не смените канала.